Добро утро на всички работници. Алармата си работи безпогрешно. Не знам дали ще го фани камерата. Гарги, птички. Независимо, че бях изморен, успяха да ме събудят. Както обикновено край водоемите в горите сутрин има мъгла. Има и роса, палатката цялата е мокра. Ще изчакаме да напече слънцето, да изсуши и чак тогава вече ще прибираме и ще си ходим. Почти седи долу мъглата, няма 6. С нощи колегите долу, които ловят риба, използваха агрегат за осветление, цяла нощ бръмча. Когато човек е изморен, не му пречи и си спинка спокойно. Не е чак спокойно, но събуждах се на няколко пъти, но е добре. Дали избяга сваката или гарга или каквото идет грачеше, нито пиленца се чуват. Сигурно ме видяха и избягаха. Чува се в далечината, на камерата няма да може да ги засече. Тревата мокра от росата, като ходиш. Слънцето се опитва да изгрее. Ти дали ще го хване? Сваката беше силно, ама тя отлетяла, като съм излязал. И при връбченцата. Ще чакаме да напече. Ще направим по едно кафенце да се разведрим. Колегите мълчат, като цяла нощ бръмчаха. Сега спят. Свети. Лампата още свети, или са заспали и са я забравили. Спят. Цяла нощ бръмчаха, сега спят. Така е. Няма да излизам, да видим дали ги изплаша, да видим дали ще запише камерата звука.
другата страна също се чуват някакви, ама няма да успея. И който спал, спал. Това беше с пането. Докато чакаме да напече да изсуши палатката, да пием едно кафенце. Той джанка. За синап го помислиха, ма джанка. Джанка не е синап. Така, той там, водичка да си вземем. От коя водичка? От тъс? Той празно. И той празно. Това стана тя. Така. Долу да не пречи, че ще направим някоя беля. Айде едно по едно, че още съм сънен. Малко мляко. Той какво е? Калпава работа, бе! Калпава работа, бе! То било, калпава няма. Лъжичка пак ли няма? Моята работа, цялата ми работа такава. Вчера лъжици, вилици и нощче за яденето, сега лъжичка за кафето. Ако кафето мой го разбъркаш с една клечка, да речем ето.
Как ще иде с клечки? Хей! Меда да се взема. Взял съм, бе. Взял съм лъжичка за кафето. Ще изтърва. Обаче за яденето няма. Бе. Бля. Круасанчетата за после. За закуската сега само на кафенци. Да се разведрим. Да се разведрим малко. Дали записа с раката? Този път беше силничко и наблизо. Записала ли не? Има кафенци, добре. И една ампула за после. Една доза. Две дози. И едната доза, ако нещо стане. Айде. Както казват хората, старите хора заадят. Така. Да палим огъня и да топлим палачорска работа. Палачорската работа. Хиляди глупости тук. Той беше силно, ма дали го фана камерата? Микрофона на камерата по-точно. Виж ме очите тази сутрин. Толкова съм ги имал. Меда да приготвим. Има време за меда. Трябва да стине, да такова да... Меда най-лесен. Млякото. За цвят. И чакаме. Още малко е готово. Да. Почти е готово. Стигам толкова. Охо! Да загреем помпичката, да не изтива и да почваме да наливаме.
Ако са ливна с тази вода, ни кафе ще ми трябва за разсъмване и нищо. Тук има, боже, браво. Щях да направя билет аз. Палчовската му работа. Първата доза свърши. Втора доза е надълго. Хубаво кафенце. И той му е дестила вече. И така. Отворим чашката, че да не вземе да прили. Няма да прили, бе. Няма да прили. Хуй, що се прави аз? Какво пречи? Стига толкова. Що? То малко стана. Бяла вода вече излиза. Моля ма капне сега. Да. Съвсем малко имало. Така. Полянка. Малко. Купа пречи, ако са три. Вече хубаво къвчак направи. Добре. Екстра. Айде мечето. Да му сложим мечето. Качай гарга да я рошава. Оп. Хе-хе. Какво?
какво ти става? Става да изтърви капака, то справо, ама... Айде пак да бъркаме. Добре. И чакаме да напече слънцето, да позатопли. Още едно кафенце с круасанчетата и чакаме да изсуши палатката. Прибираме и си тръгваме. Да, днеска мина добре. О, минало добре. Да се надяваме, че ще мине добре. Пътуването до сам беше добре. С нощи минаваха лодки, ма се събуждаха 2 пъти. Докато изляза, виждаха се, чуваха се, ама те нямат такива светлини, камерата нямаше да ги запише. Сутринта алармата, гаргата изфракали. Гарга трябва да е га. Той сега се чува гугутки, преди малко кълвачи имаше там, ама много тихо чукаше, нямаше да го... Птичките, те се чуват, ама аз ги чувам. Камерата не знам дали ще ги запише. И така. Май зачаках лодка. Чува се нещо, дали лодка. Сега поне е светло, ако е лодка ще видим. Ами не. Има отсреща рибари. Ще моля да ги запише. Обаче няма лодка, може би шума оттам някъде идва. А отзаде има и път. Няма лодка, не е лодка. Много по-тихо от нощния шум. Когато ме събудиха, и ако минат днеска до обяд, може да... крие лодката. Ама не е шума от нея. Ще го запише ли? Трябва да го запише. Трябва да го запише. Не съм малко по-добре. Да, между храстите. Трябва да се види. Върви, ама бавно. С нощи ръмжаха много. Може би, защото беше тихо. Или по-бързо е карал. Той не е на гръба, той с мотор. Трябва да я запише. Не може. Там нещо скача водата. Аз го изтървах. Тук е нещо пак. Рибки. Като такова. Изгря. Почна да напича. Аз се обърнах, обаче докато не е станало топло, да взема си направя още едно кафенце, да си хапна лекичко.
че после като напече няма да ми се яде. Той кафето е достатъчно, но айде. Да се подсигурим. Те. Айде, но старата песен. Те. Казахме, той е готово, той е готово. Водичката така. Добре. Да действаме. Забравихме капсулите. Сефти. Сефти. Няма коще. По пътя ще я хвърлим някъде. Къде са капсулите сега? Да. И що не сложих мръсната? Ай, що ти е мокра? В турбичка някъде. Оп, завря. Аз докато се туткам, то завря. Така. Тръгна. Трудно се натиска, ама както казват хората, газарията цена няма. Като искаш еспресо, ще натискаш така, той свърши първата доза. Айде пак като напреди една втора доза. Късото е по-ароматно, ама нали съм лакомия. Басни комари. Предния път го събра, значи и сега ще го събере. Абе, те смухи, ви ли ще пиете кафе, бе? А? Мога ли да бутна сега? Мога да така. А? Само цапам чашите.
Само цапам чашите. Само цапам чашите, нищо друго не правя. Кодеше се малко мляко. Две лъжички ли сложих предния път, като не помня. Нацапах си чашата, нацапах си тъй палачотска му та работа. Еле. Сега като го чете взема пък го разлия. Добре. Айде име да е сладко. Куковица. Да ще хвали микрофона. Спря. Да, пак. Не знам дали ще офане микрофона. Еми, чакаме да напече още малко, да изсуши палатката. Не го виждам. Сврака, ма нито и се вижда. Няма и да се чуи сигурно. Изпихме си кафенцето. Да използвам топлата водичка. Малко чия да си направя. То имаше ли, нямаше ли? Къде бяха, що бяха, то не я набеля. Има едно дърво без листа. На върха има две птици с раки, като гледам бяло и синьо. Не знам дали ще го хване. То сигурно има зум някъде, ама като не виждам, нямам очила, пък не му разбирам. А той дет се чува е куковица, ако се чува изобщо.
електроника. Трябва да се надуй. Айде да си от... Бисквитките много хубави, соленки. Той отгоре сосам трябва да е черното. Едно котка ми учи. Дали ще го фане микрофона? Топър сега спря. Аха, обади се. Чията стана идеална. Ти дават със студена вода да се изчаква. Аз сложих топличка и ефекта се усили. Идеален, идеален. Напече доста. Тук е изсушило. Тук е изсушило. Мисля да я завъртя. Да изсуши уния с две страни. Не да ги изсуши, те предполагам са сухи, ама да ги понамокри, да ги напече малко и да прибираме, че като напече после, да, почти са сухи. Ще изкарам багажа отвътре, да мога да я завъртя, да ми е по-лесно. Мале вътре кое е задушно. Вътре направо не се диша. Само да задържи докато изкарам багажа. Мале вътре направо. Пеш. Ай, колко ще нацапа. Бре. Вътре направо жега. Навънка малко си прохладничко, обаче вътре направо не се диша. Използвах гащите за възглавница. Като забравих дюшека, имаше възглавничка, ама Българио. Буклук вече 2 пъти влязах и напълних с буклук. Добре. И с леглото да изстива. Ви глупости приказвам. Да изсъхва.
да го изкарам, а що да не мога? Хоп. На слънце чуда. Така. И после ще го завъртим и в другата страна и е готов. Така. Остана ли вътре нещо? Няма. Добре. Кой ги стискам тия стакос? Тук няма да стане моята работа. Трябва малко да го... Тук. Не трябва да стане. И пак го стискам. Българио, Българио. Така. Добре. И тук се трябва да се отпуска. Добре. И сега да я завъртим. Ще стане ли? Или да? Може да не стане. Може да не стане моята работа. Добре, да налилно и трябваше.
Докато изчакаме 10 на минути, приберем другите работи. Ето ако другите работи, плътнището трябва да е сухо. Сухо, ама не. Сухо, ама не е сухо. Сухо, ама не е сухо. Отгоре ли да го слагам? Няма отгоре. Тук. То бързо ще изсъхне. Готово. Няма да го обръщам, защото... Отдолу има. Отдолу е кално. Само как ще го сгънем по себе и ще го сгънем някакси. Тъй. Добре. Да прибираме едно по едно. Първо душек. Сега кое къде беше? Как беше? Ето му го чувалчето. Така. Ще да го обръщам аз, кой пита. Айде да го обърнем малко и така. И после леглото. Добре. Малко почивка, че се изпотих. Колко ти изсъхна? Изсъхна. Майка. Айде! Защо така се прибира? Който ходи на къмпинги, на палатки, на такова знае. За да не са пресовани с гъла. Да не се получават ръпчета вкъщи. После като се прибере човек, се изважда и се слага да диша. Самото прибиране е така. За тези, които се чудят. Защо го гъчкам? Ами да го сгъна. И стана две вода. Стола ли леглото ли първо? Айде стола първо. И съхна и той колкото съхна. Сега капките ще го оправят. Тук имаше вътре ластичета, мастичета. Той не е калавчето. Да. Така. Той не е, той на масата май. Или на леглото. Той е на леглото такова. Айде, като сме го почнали да го... Като сме го почнали... Да, има ластик за леглото. Той иде за... Тук. И от тук. И изгъваме. И ластик. Плянка. Или то за тук беше ластика, май. Ами да.
Още за тук. И как напечи. Как напечи. Почна да тече вода от мене вече. Тук има джоб. За какво е този джоб? Да не би там да се слагат. Това да видим. Добре, то отляво или отдясно. Едното от едната страна, другото от другата страна. Добре. Хубаво. Как не съм забелязал до сега? Направили го хората за бели хора, ама къде ги? Къде ги тези бели хора? Къде ги тези бели хора? Тай. Добре, сега. И тук трябва да има. Няма нищо. Трябва да има, ама няма нищо. Добре, тук трябваше да има ластик някъде. Една ластик да не е бил за тук. Жълтия. Дето го прицапах. Тук трябва да има ластик. Няма ластик, значи жълтия е бил за тук. Жълтия ластик е бил за тук. Ще да на сянка, че станах вир вода. Вир вода. Още не е станало 9 часа. Мамка му. Аре де, тига се въртяйте като мене, като улов. Кой беше сега? От тук.
Добре. Така. И другото тук. Да намерим кълъвчето на той. Тук по средата има шевове. Така. И насам има някакви гънки. Не, той на така с гъва. Така. Така с гъва и после на къде? После на така. И после тук ли има гънки? Така. И после тук що няма гънки. Тъй. Да намерим кълъфа. Той трябва да му е кълъфа. Той трябва да му е кълъф. Да, той трябва да му е кълъф. Обаче къде са му? То няма ли? Малко почувка, че стана ли вода. Тече много. Да, като караш не е чак толкова такова, но светлината измаря да ти блести. Поне казаха рекордни температури. Точно сега реших и аз да ходя. Не, че има лошо, ама тъй. Ще предаваме палатката. Да не ви досаждам с сгъването. То е елементарно. Ще го сгъна и после поизмъчим, ама я събрах. По принцип в инструкцията пише, че трябва да се попълва и да се сгъва от двама човека. Те са 4-местни или 6-местни или колко добърят там. Обаче не че с един не става. Малко зор, малко нерви, малко псовни и работата се получава. Стига да няма вятър. Има ли вятър, става много гадно. Тъй. Какво направи сега? Добре, влече. Добре. Тъй готово.
виж какво щяхме да забравим. Така, да дърпа музика. Има и такова да се връзвам, а кой да гледа. Няма да варя сега на ново. Еми, остава да събереме другия багаж и да го товарим на мотора. И да тръгваме, че напече яко. Яко, ама яко. Добре. Натоварих багажа. Огледах дисагите. Надявам се всичко да е в ред. Напече доста. Но мисля да тръгвам. Всички, които бяхте с мене в първата и във втората част, благодаря ви за гледането. Бъдете живи, здрави и щастливи. Другото няма значение. Да си кажем джао на язовира. Ето е лодката. Айде за последно да снимаме една лодка през деня. Както казах, благодаря ви за гледането. Бъдете живи, здрави и щастливи. И до скоро. Ще я фане ли? Трябва да я фане. Сега е ясно хубаво времето в края. Чува се леко двигателя, ама до тук едва ли ще го фани микрофона. Вчера ревяха повече, въряха по-бързо, явно някакви, дали охрана, дали какво е, що е. Това е, язовир тича. До скоро.